Работи. Да, работи. Работи. Защо сме се събрали, първо да кажем? За репетиция. Защо? Защото трябва да си научим текста. Остават още 5-6 дена. Не да уточним, че трябва да го научим, да го преговорим даже на английски, защото на български вече го знаем, нали? Играли сме го. На английски само веднъж, така че сега, даже за теб ще е премиера. Да. Така че сега сме се събрали. А защо всъщност? Къде ще играем, че да е на английски? В Румъния. Заминаваме за Румъния. То няма и седмица вече. След Няма. 5 дена отиваме в Румъния, така че сме се събрали да преговаряме текста. И така, като за край на лятото. Стискайте палци. Добре, айде. Какво да се върне? Не, да се хвърля, вика. Се засиля и да се хвърля. Съм на тон колонка и микрофона е чак при нея и затова не може много добре. Трябва да я държа. Добре, и без друго те ще ти говорят. Айде, ето го оставям. Защото си минахме вече до края почти. Ние си го минахме. Да, целият текст. Почти. Почти. It will suit you perfectly. Suit you perfectly. Suit. Сют? Да. It's hurting me. Да, ако ти трябва да действаш, тук кажи, ако не ти Ами по трябва. принцип си го казвам, даже съм си го записал с химикалче в текста, нали? Така. Добре. Къде отиваме? Отиваме в... Не, всъщност аз не знам кой съм, къде съм, въобще какво Да, трябва Джорджо да не знае прави, какво да ще нося играе, и- къде ще ходи, нищо не знае, Да, но няма нещо проблем, разбрах, че останалите може би в знаят. Румъния ще ходим. Да, някъде в Румъния, на какво? На екскурзия? На екскурзия. На екскурзия. Шефката Така? винаги ни води на екскурзия. Да. Значи, Да. Къде отиваме? В Румъния на екскурзия. Свестно, къде отиваме? В Румъния на екскурзия. ето, всички потвърждават. В Бузел. Бузал! Това е много интересен. Бузал! Какво проблеми ли ще имаме технически? Кабели няма да има, защото не е театрален фестивал, не е подготвен за много ток. Има един ток, ще има само. Какъв е фестивал? Теб за какво са ти кабели? Един ток кабели. фестивалът? Нали сме играли на един ток също? Ще разклонител Бел. Ами ето, ние сме играли и преди. Кисенките действително са били забравени. Ама не, това са други. Ние на 2 Те не часа. ни трябват, тези продаваме. Не, тези са поправените. Аз говоря за оригиналните. Те ще играят на продаваме английски сенки, с те не нови знаят сенки, какво да ги които не правят. ги знаем. Да, и с текст, който също. И с текст, който не знаем, без да има екран, без екран, фок няма да има. Субтитри ли няма? Субтитри. Било ли е, не е ли било? Сегменти няма да ни разберат, така или иначе. Аз ще си говоря It hurts. Светлио, Остава Гого. сгодно ли ти е? Здрасти, Гого. Виждам. Ай, Лели! Към Румъния! Извън това! Шофере, на къде пътуваме? Към Букурещ! Към Букурещ! Уху! Чао! Приятен път! Чао! Абе, има някаква кола. You're too poor to feed another hungry soul. То тук е hungry soul. Не hungry, hungry. Hungry С А. soul. Hungry soul. Не hungry. Унгария! Hungary е... Thank you so much, Чакай, имам реплика. Well, yes. А може и така. Също сега по-добре така. Well, yes. А ти не имаш ли реплика или няма? Да, имам 3 изречения, но няма проблем. Well, По-добре за мен. yes. Well, yes. Well, yes. Our next show will be... There enough of space in my palace. You will have food, shelter, and we'll find you some kind of job. What kind of job? Well, thank you so much, my lord. Some kind of job. Megumi. Look, They're together again. hey, bravo! Ay, back. Megumi. Megumi. Yes! Суха баница. Не е супер, някаква Мога да я лифта малко, да я намале да стане по-храна.
къде се намираме, Гого? В ресторант Тополите на пътя за Русе, в Бяла, град Бяла. Който е до Русе. Точно така. Русенската Бяла. Красен... точно не е друг град. Бяла. Ти снимаш ли ни, Гого? Да, къде се намирате? Какво правите? Точно си допихме кафенцето, хапнахме, пинахме. В ресторанта Тополите. До Бяла. Ама не морската Бяла, ами там край Дунавската. До Русе. И така, хапнахме, пинахме. Само искам да кажа, че имахме много амбициозни планове, разбира се, както винаги. Сега е 2:30, ние още не сме стигнали границата. Не бързаме за никъде с крайна сметка. На екскурзия сме тръгнали. Не е нещо толкова. На фестивал сме, но с елементи на екскурзия. Така. Гледах го. Той е на паузи и на... Будзело сме вече пристигнахме в 8 без 10 вечерта. Фабриките не произвеждат такива елементи, всъщност затова може толкова бързо, защото те ги има вече. Не бе, беше горе да седи на... Да държи куклите, ако сме забравили за качалките. Не! Това не го казаха. Стигнахме. Това аз го казах, но тя каза да... Така. Хотел Пиетро, аз сега пристигнахме. Бузъл. За какво си дошла? Моля ти се. Да. За радост да помогне. Айде, тръгвайте! Детската градина. Айде, тръгваме. Играят. Могат ли да отидат? Не, просто предложението на Радост беше ние да е отзад на скелето и да ни подава текста и понеже може да сме забравили за качалките, за куклите, тя да ги държи. Не, аз не аз Какво толкова? Сплутя българо-мънската връзка, да излезе някой друг. Те не се вижте. Това е просто Доста сме мъни и източната. български номера. Да. Български по-представително. Аз предлагам сега да изпееме на Маша благодарствена песен, че ни е довела. Коя да бъде тя? А точно тук ли? Така пред хотела? Преди да сте видяли хотела. Маша, ние вече сме доволни. Каза, че е хубав. Ако се забавим още малко, ще изтървем вечерята, тя е важна. Ай, няма как. Да звънем, да, сигурно на Михайла също. Хора, сметнахте ли го? Снимай ме да кажа. 12 часа са пътували. Мене да го знае. Ама с 4 часа ядене и пиене и лавче. И то кой ни го прави? За търкане на коремите. Не, пише да не се... А ти го каза, човек. Ти ме измисли. Ти го измисли. Някой друг да мине. От тук има друг ход. Видя ли, щупи? Има интра. Добре, някой ще отвори ли от тук? Ние не сме за модерните технологии. Ето, пристигнахме в хотела в Бузал. С кака радост сме в стая. Много е приятно, хубаво хотелче. И ето тук, нали, има една много малка тераска, която, нали, малко силно казано, чайна мол, видя ли? Да. Имаме китайски мол от среща. Но ето тук е по-готината гледка от това прозорче, защото е така. Как се казваше хотела? Малко не си спомням, но ще го проверим. И много готино, само малко да изстудим и да излизаме на разходка. Някакви видеа. А Калуян си говори с ние през една друга стая. Да, тя е вътрешната стая. Ама ние с нея си говорихме през туалетната. Чух.
Аре, почваме история. Как се шерва събитие? Закъщените точки ще ни купили. Имаш ли? Може ли направят такъв ябълков срудел? Люба, дали вие за друг хотел сте проверявали, не за този? Дали има басейн? Гледай го да сега ще намигне. Той спа такива неща. Много е малко храната, аз не съм доволна. стига на мене. Малко е храната. Ами малко е. Момчета, добро утро. Добро утро. Какво правим? Чакаме. Закусваме. Какво закусваме? Кафе за сега. Важно, че получихме чаши за вода. Но получихме газирана вода. Хубава е газирана. Абе, хубава е, хубава е. Не, не е хубава. Хубава е. Не е хубава. Хубава е. Лоша газирана вода. Не така. Ама не знаем колко. В България специално. Къде отиваме всъщност? Къде ще ходим? Познавам поне трима. На това? Ходим да гледам къде ще играем утре. Да. Никой не... Тя знае защо. ще играем утре? Ще гледаме сцената. Ще ходим да гледаме сцената, за да видим къде Радост може да си крие Ожили мълса. че те Да, имаме една жертва жили голоса. Искам всеки от вас да прочете това, което си Я кажете какъв ни е казуса сега в момента. Къде отиваме? Отиваме да гледаме някакъв театър, защото утре щяло да има буря и дали ще играем утре, дали ще играем днеска, също По принцип, не се утре знае. работата е там, че ние трябва да играем утре, но на открито. След късния следобед. А утре следобед точно дават някаква много голяма буря да има навсякъде във всички възможни сайтове за прогноза за времето, така че явно ще има такава буря. И сега къде отиваме? Да видим До дали някаква театрална зала, да видим дали ще се поберем в нея обаче, защото все пак сме с нелек декор. Не е лек декор. И всъщност Не е лек сега декор. трябва да видим какво ще правим. И артистите Утре ли ще не играем, лек. къде ще играем, кога ще играем изобщо. Аз не играя. Връщаме се само за 10 минути и отиваме на едно много интересно място в Румъния, което да разгледаме, само да се привлечем набързо и тръгваме. Иначе за театъра в крайна сметка решихме, че ще играем вътре в театъра на сцената. Оказа се супер сцената, идеално, точно като за нашата сценография, всичко попира, супер е. И така, утре ще бъдем там, за да сме спокойни за времето, дали ще вали, дали ще грее слънце, каквото и да е, ние ще сме си там и ще успеем да направим всичко както трябва. Така че, да, сега отиваме днес да оползотворим деня в разходки, в разглеждане на забележителностите тук и така.
Какво трябва да правим, Радост? Да не скачаме в вулкани, да не го палим? Да, ела да покажем. Дими, това е важно. Ето тук. Не скачаме в вулкана. Не скачаме вътре. Не го пипаме. Така, повече от 4 човека. Ето, ако видите дракони, не ги милвайте. Може да им дадете да си хапнат малко цветенце, ако намерите. И без колела и домашни любимици. Ако видите човек, трябва да спрете и да му кажете здравей. Не носим чадър и малки деца. Докато другите се пекат и варят в калните, не знам си какви вулкани, на 50 км в жегата в центъра на Румъния, ние с Люба и Калоян се наслаждаваме и охлаждаме с ето такива неща.